те гледате лице в лице. Ако искате, оценете оправдано ли е теглянето на нов дълг, за да има пари за увеличаване на пенсиите и на минималната работна заплата. А сега продължаваме с сагата Gemcorp. Днес мой гост е Десислава Трифонова от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! С това, което заяви вчера Бостанджиев, че ще внесе в Министерски съвет подписано документ, с който се отказва от претенции и арбитраж, слагаме ли точка на казуса Gemcorp? Не. Темата те първа започва и ние смятаме, че е крайно време в тази държава да се върнем към документите като доказателства, а не постоянно всички да се опитват да спасяват галеника Кирил Петков и неговата свита. От два дни сме свидетели на това как по всички медии се обикаля и се прави опит и пиар на пожар с оглед омалуважаване на цялата тема и да изглежда цялата ситуация така, че едно Продължаваме промяната, нямат нищо общо с този меморандум. Какво имате предвид? Ами ще ви прочета какво медии? Казвам. Не, какви медии, кой прави опит да омалуважира? Не визирам вашата медия. В случая визирам всички останали медии. Надявам се да е така, защото да поканиш главни действащи лица е основен принцип в една медия. Не визирам вашата медия в случая. Благодаря. В момента този меморандум е все още в сила. Цитирам енергийния министър. Тъй като това, което бившият министър е направил, е да изпрати едно писмо с искане за двустранно споразумение за прекратяване, вместо да го прекрати едностранно с едномесечно предизвестие. В меморандума с Gemcorp има много нарушения. Дори юристите на Министерство на енергетиката и юридическият отдел са научили за него от медиите. Като няма отговор от другата страна за прекратяване, този меморандум е в сила. И сега да видим какво имаме тук. Имаме едно допълнително споразумение, между другото всички тези документи, след участието ще ги публикуваме в интернет. Имаме едно допълнително споразумение, в между което, кого и кого? Между Gemcorp, IP3 Corporation и Министерство на енергетиката. Така. С което се предлага прекратяване на меморандума, в което изрично пише, че меморандума ще бъде прекратен от датата на подписването от отсрещната страна, т.е. от Gemcorp, на което стои само един единствен подпис. Така. Т.е. едностранно прекратяване с един подпис. Ние нямаме такова нещо. А по силата на международното право, възможно ли е? Вътре в меморандум е уредено, че само в писмена форма по взаимно съгласие или с едностранно. Изрично е написано. Когато прекратяваме по взаимно съгласие, са двата подписа задължително трябва да са вътре на министъра на енергетиката. Тоест едностранно с един подпис на министъра на енергетиката, двустранно с подписа включително на Gemcorp. А министъра на енергетиката е изпратил предложение за... Едностранно предизвестие в петък министъра на енергетиката вече беше принуден предвид всички за тези обстоятелства, за сегашния министър на енергетиката. Говорите за сегашния, а предишния, Николов, е изпратил ето това. Което е? Двустранно споразумение. Двустранно споразумение? Между него и Gemcorp, да кажем, тристранно заради IP3. Но, което трябва да съдържа два подписа, за да бъде валидно. Точно така. Два подписа. Не един подпис, два подписа. И вчера господин Бостанджиев в шестата минута от своето участие при вас си призна, че той не е подписал този документ и не е уведомил българската страна. Още защото повече, според него с едностранно прекратяване, така твърди и той, тоест, точката е приключила. Ние трябва да вярваме на българските институции, които предоставят документи или на думата на едно частно заинтересовано лице, не, което се опитва... искам да изясня истината, за това съм ви което поканила. Се опитва да свали темата от екран. Цитирам ви какво пише в съответния меморандум. Страните могат да го прекратят по всяко време в писмена форма по взаимно съгласие. Първа опция, тоест, това са двата подписа. Страните могат да го прекратят и с едностранно 30-дневно предизвестие. Това е единия подпис. Никога Александър Николов не е изпращал писмо, с което да иска едностранно прекратяване. Напротив, той е създал възможност този меморандум да продължи да действа до ден днешен включително. Това, че той смята, че сега с едно писмо, което те първа ще входира в Министерство на енергетиката и със задна дата ще каже, че го смята за невалиден, това няма никаква правна стойност. Единствената правна Тоест, дори сега да внесе в Министерския съвет отказ на компанията от арбитраж, това не е валидно, това ли казвате? Не, казвам, че той не може да го прекрати със задна дата. Вижте какво казва отново министър на енергетиката, който почти никой не отрази какво казва той. Ние прекратихме, говорим за сегашния министър на енергетиката, ние го прекратихме едностранно, докато ни изтече този едномесечен срок, този меморандум ще бъде в сила. Сега, друго нещо, което съществува в
този меморандум, което, нали, е уж не обвързваш меморандум. Това щях да попитам, меморандум е нещо като предварителен договор ли е? Той си е чист договор, да го наричат както искат. Защото това е меморандум. Мога да го наричам тук една записка. То пак е договор. Ще ви кажа защо. Да, това защото питам. Страните са поели взаимно задължения, които трябва да изпълнят. Какво пише в член 2? Всички страни по този договор смятат задълженията си, възникнали от този меморандум, за изпълнени. Друго нещо много важно. Всички страни по този договор няма да имат финансови или каквито и да било други искове срещу държавата. Е, кажете ми сега неподписването от страна на Gemcorp Holdings Limited, как да го приемеме ние? Като едва ли не несъгласие с това, че те смятат, че има задължения, които не са изпълнени и с това, че те ще имат финансови искове срещу страната. Тоест, вие смятате, че щом не е подписан този документ, Gemcorp може да заведе може, страната ни на арбитраж може, и не подписването му цели това. Да, разбира се, ще проверим какъв документ е входиран днес или вчера в Министерството на енергетиката, но министърът на енергетиката, господин Росен Христов, е бил много ясен в самото изявление. Да не говорим за нещо друго. Това е писмото, този вълшебен лист струва меморандум за 1 милиард долара с държавата. Така. На базата на него е подписан. Входирате си утре, госпожо Ризова, един документ такъв в Министерство на енергетиката и получавате меморандум с държавата за 1 милиард долара. Без да ви проверяваме собствеността, без да проверяваме с какви сделки се занимавате, без да проверяваме по какъв начин какви дейности се извършвали, без да оцениме дори вашата експертиза, дали вие може да изпълнявате меморандум, свързан с осигуряване на алтернативни доставки на газ. Това е от приложението на самия меморандум. Да. Въобще плюс още нещо. Въобще не става въпрос само за Топлофикация София. А става ли въпрос за Топлофикация? Значи за Топлофикация София става въпрос само в една точка и то между другото съвсем незаконно е вътре тази точка, защото защо? Принципал на Топлофикация София не е министър на енергетиката. И тук искам да попитам в качеството си на какъв той е подписал меморандум за нещо, за което той не отговаря. Това е длъжностно лице, което е подписало меморандум по тема, по която не отговаря. Точка 3. Разработване и предоставяне на търговски решения за съществуващия проект на Топлофикация София. Но нещо много по-интересно. Вътре пише за планирани проекти за внедряване на зелената сделка по плана за възстановяване и устойчивост. Посочена е IGB връзката. Посочени са вътре проучване на възможности за използване на малки модулни реактори в АЕЦ Белене и в АЕЦ Козлодуй. И всякакви други. Оценка на ТЕЦ Марица Изток. Можем ли сега нещо да обобщим следствие на този разговор? Ако имате някакъв важен документ, посочете го, но сега друг допълнение. Помня, че когато стана скандала Gemcorp, бяха намесени и посолства, и така и министри, и депутати и проче. Въпросът и разследването, което направиха колегите от БЪРД, е заради връзка с руски капитали. Всъщност, доколкото помня, тогава Кирил Петков даде този меморандум в ДАНС и заради това той беше, така да кажем, неактуален вече. А според вас какъв е проблема? Връзка с руски капитали или самия меморандум съдържа сериозни проблеми за икономиката и енергетиката? Кое от двете е валидно? Така, първо, Кирил Петков никога не е давал и не е нареждал проверка на ДАНС по отношение на фирмата. Но ДАНС излезе с становище. ДАНС се самосезира. Добре. Никога не е имало разпореждане на Кирил Петков и това става ясно, включително от неговите отговори. Добре, но има становище на ДАНС. Да, че там има руски капитали. Има становище на колегите ДАНС, го бяха което е написали, класифицирана да. Информация и което е достатъчно сериозно, за да накара Кирил Петков на 20 юли тази година да внесе на оперативно заседание точка. Лично той внася точка, с което казва, че запознава членовете на Министерски съвет с доклада на ДАНС, който той е получил на 20 април. 20 април го получава чак на 20 юли, след като избухва скандала, на основание този доклад, а не за да изчезне темата от публичното пространство, така както той на вас ви каза лично в това студио. Аз изпомням много добре неговото интервю. А на основание доклада на ДАНС. Какво е правил този доклад 3 месеца в чекмеджето на Кирил Петков и защо въпреки всички констатации, които има вътре в този доклад, той не е уведомил Министерски съвет и не са предприети незабавно действия по неговото прекратяване. Вие знаете ли какви са констатациите на ДАНС? От какво е смутен ДАНС? Лично съм чела доклада няколко пъти, или абсолютно предмета от всичко, включително на този търговската меморандум. Дейност, собствеността и съдружници. И дейности извършвани в различни континенти, така ще кажа. Тоест, ДАНС смята, че целият меморандум
във всичките му гледни точки. В частта, свързана с Gemcorp. Само за Gemcorp. Точно така. Добре. И това е и заради съдържанието на меморандума, заради този 1 милиард и заради връзки с чужди руски капитали. Връзки с всякакви юридически и физически лица и съмнения за сделки, дейности на различни континенти, които според ДАНС могат да представляват проблем за българската държава. Така ще се изразя, за да не разкривам класифицирана информация. Но вие виждате, ето точка едно, той 3 месеца не е запознал Министерски съвет, запознава Министерски съвет и на база на този доклад, на база на този доклад се взима решение за прекратяване и вместо да бъде прекратен този меморандум, той продължава да съществува и до ден днешен. Да не говориме, че Gemcorp Holdings Limited не съществува в регистрите на Министерство на енергетиката. Предложението за меморандум не идва от тази компания, идва от съвсем различна компания, на която тя е Gemcorp Capital Management Limited, която не е офшорка. И изведнъж на самото подписване се появява самата офшорка. Кажете ми как се случва това нещо без нито един анализ, без абсолютно никаква информация и как се дава цялата българска енергетика на една компания, която ние дори не знаем дали господин Бустанджиев е изпълнителен директор на Gemcorp Holdings Limited. В Министерство на енергетиката няма такъв документ. Как държавата подписва някакъв договор с лице, което не знае дали дори може да представлява тази компания? Разбирате ли до къде стигат нарушенията? Разбирам. И затова ви питам финален въпрос. Какво ще предприемете от тук нататък? Парламентарната ви група ГЕРБ, какво ще предприеме? Още в петък внесохме предложение за време на комисия, която да разследва както подписването, така и действията по прекратяване на меморандума. Ако е не е ясно, вие доста документи показахте. Какво трябва да направи още комисията? Доколкото имаме информация, министъра на енергетиката е възложил допълнителна проверка, която ще установи всички нарушения, които са извършени. Искаме да знаем кой доведе компанията, по какъв начин се подписа меморандума, какви дейности са извършвани по него. Това не е ли работа и на ДАНС? Мислите ли, че парламентарна комисия може всички тези неща? Ще разследва също тези обстоятелства, но тази седмица подаваме сигнал до МВР и до ДАНС. Точно по тази тема. Добре, благодаря ви, ще следим този скандал. А вчера Лукойл